И така на Богоявление сме в кухнята с гостенката ми Богдана Карадочева и ще направим, както ти каза, един обикновен хайвер. Виж каква хубава престилка ми дадоха, защото на хайвера е хубав, обаче много цап. Добре, аз сега, кажи какво трябва да помага. Подрежи ми една глава лук на две тенгинки. Една глава на две тенгинки. Така искам да ме действаш, даже какво да направя, така. И да я смелим. Цялата глава искаш да смелим, така ли? Много е, ама... Айде и тази половинка ще взема и тази ще оставя. Аз ще я смеля. Ти кажи какво. Тук имаме два вида хайвер. С какъв е? Този. Малко да нарежа. Треска. Така. После нямам друг гост, на който мирише на лук, така че някак си ще се оправям. Но ти ще ходиш след това по гости. Еми не, канена си при приятели. Не може да се... Круме, това нещо... Чакай сега. Чакай. Аха, тук трябва да е. Много ти благодаря. Така. Ученото да, ти е учено. Еми, вярно е. Така е. И то личи кой влиза често в кухнята. Нали? Ето. Дай сега да я пасираме. Много ли съвсем трябва да я пасираме? Еми да. Не, той ще е пей с другия пасапи. Чакай малко да ги тръснем да слязат надолу, защото нещо не се струва, че се вдигнаха много. Виж, аз и другия пасапи ще ги... Сега и с другото добре ще ги пасирам. Така. Това значи го махаме сега. И ти слагам тук. Единият ти казах, че е от треска, другия от шаран. Не, ти избра не, треската. Треска. Добре, ето го червения. За този ми има ли точни ма пропорции? Ние има рецепта, която по-що видим, да, но все пак е, правиш и сега... точни пропорции. Точно само при сладкишите. Ага. Тук малко се импровизира винаги. Добре. Но горе-долу, ето сега това. Не сложих ли малко половина, даже малко повечко. Добре. На око. Тук няма... Не трябва ли олио да сложим или не? Чакай, бе. Ами от това знам. Чакай, бе. Чакам аз. Аз бързо. Това, като ти се обадат, приятели, бързи гости, такива, които идвам след малко, сигурно веднага да, един хайвер. Веднага, ама то е много... Това трябва да върви много хайвер. Тя и майка ми винаги правеше и винаги имаше в хладилник, като идват приятели. И съм много хайвер. Сигурна съм. Може ли сега да ми асистираш за олиото? Всичко асистирам. Сега трябва сигурно на тънка струйка, по малко... Малко, докато такова после не. После не ли? Да. Айде. Чакай се. Почна да пръска. От него ли пръска? Да. Нищо давай няма. Само да не се пресечеш, аз да знам, да. Ще се изложа. На мен винаги ми се пресича. Винаги два пъти съм опитвала, нищо не стана втечнено. Едно гадно и затова трябва такива опити. Давай. Айде, още ли? Добре. Още много трябва. Добре, да, ама аз защото не съм сигурна дали се... Нищо не ми тежи. Страх ме на мен ми се пресича и решавам, че трябва да... Чакай, да. Леле, той тръгна да се пресича. Не, сакън. Не, сакън. Няма да сипвам. Ще сега да видя другия миксер. Как разбра, че е тръгнал? Не, виж какъв е твърд. Не ли? Не ми изглежда като да се пресича. Сега ще... Е, аз го правя толкова често сега, ако ме изложи тук... Не знам, аз... Пред телевизията. Аз съм виновна, виж как ти сипвах не... Включено ли е това? Трябва да е включен. Аз ти включвах непрофесионално, ти сипвах олиото. Това е проблем. Не правя. Давай. Още ли да давам? Ти каза още много, никой не знае колко. Много не сипвам. Сипвай. Не дам. Давай. Сигурна си, че е време. Да. Добре. Още? Да. Ти каза много още, добре. Да, много солен. А то солен самият е верно, нали така? Той е много солен. Никаква подправка не се слага, само лук. Не можеш. Добре. Как галета? Галета, така е кум. Май липнах повече. Не, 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 не. Началото ли е важно да го хванем? Да, само начало. Чакай малко. Чакам. Добре. Я?
Няма да се приема да... Не трябва ли да опитваме или не? Много е спадено. Още? Да. Боже! Чувала съм на тънка струйка по много малко. Аз начало. Не, да почнеш да се твърдява. Да се така да става много късно. Торията ли става? Да. Става нещо. Давай. Мело. Стоп. Сега ще го отлепиш от стените, сигурно. Давай. Обаждат ли ти се приятели да те питат за рецепти, да ги съветваш, какво да направят или предпочитах направо да дойдат да ядат? Както искаш. Както ти има по-приятно. Не, това стана цялата хора. Ами виждам, съжалявам. Сега ще ти дам да опиташ да ми кажеш. Много сапващо нещо е това. Дай ще опитвам. Я виж, ако аз ще солено, ще слагаме аз солено. Соленичко още. Давай. Ма това трябва да е малко солено. Не, не. Стига. Край вече е идеален. Сигурна съм. Така и не разбрах за галетата, какво ми казвам. Изцеждам веднага. О, да има ли кърпи пъти? И кърпи да изкъп. Ето домакинско руло. Половинка трябва. Виж какво, като сложа цял, на мен ми харесва, обаче аз моя любим Боян Иванов ми каже, престани да слагаш толкова лимон. Но... Добре, айде. Слагаме се. Чакай. Не, добре, ни откъде да знам, бързам. Край. Нали казвам последно? Край. Взимам го, за да не го съсипам накрая. Така. Така. Ау, какъв стана и пухкав стана малко. Виж какъв. Сега слагам една лъжица. Какво ти трябва? Галета. Само една лъжица ли слагаш? И още мъничко така. Добре. Що слага галетата? Да стане разрънта и да го... Някои слагат хляб. Да, изтискам с хляб. Това съм галета по-ми хареса. Аз слагам галета. И топла вода има ли някъде? Топла вода? Има ли е топла вода? Защо не е топла вода? Виж какво става от топлата вода. Разбрах. Ей, виж какво става пухкаво. И малко по-беличко, това ли? Да. А как може да не го разбудни водата? Не. Да, ау, цялата стана едно. Нищо по-направихме. Много сапащо нещо е това. Не. Готово. Дай сега лимончето. Сипам ли? Сипаш го. Айде, готово. Както казват в турските сериали, да ви е сладко. Ето това е. О, сега ще си намажем някоя филийка, нали? Тази чешма работи ли? Работи чешмата. И така. По празници, освен че готвиш, даваш и много акъли. Знам, няма да ви изцапат. Да, изцапат. Чакай, аз ще трия тук. Ти се три и тук. Къде отиде? Поистрих. Къде? Така. Готово, може да опитате. Ай, сега ще опитам. Дай да си намажем някакво свилийка, свилийка. Крумче, ножче, някакво... Ето, да. А, да. Я да видим сега. Ти няма ли да го опиташ? Не, казахме, може че има... Може пък и да го опитам. Ей, чудесно. Ай да опитай го. Себ сме си, като казах, по празници съвети и всичко останало. Събираш всички близки, обичаш да правиш... Я, опитай ми, кажи хубаво. Събирания. Заклевам се, че е вълшебно. Много се радвам. Тара, после да слезеш. Муши? Да, задължите. Опитайте. Едно бурканче за вкъщи. О, да, това как се маха? Е, сега ще го махна. Чакай да хапна малко. Хъпни си, хъпни си. Чакай. Това извино ще е хубаво със всичко. Със всичко? Оставя там. Много ми харесва. Ама наистина много ми харесва. Много е хубаво. Леле.
И виж колко бързо става. И сладка, и хайвер. Да, много бързо става, наистина. Само да е сапа.